Днес в пекарната ви показвам рецептата за тези страхотни крекери с много семена. Всички ще ги харесат. Хайде да ги направим заедно. Богатство от продукти има в тази рецепта, но започваме с две важни съставки, които са лененото семе и чията. Защо са важни? Защото от тях очакваме да направят спойката. И в тази рецепта няма да има яйце или пък брашно, затова вода, ленено семе и чия. Идеята е, че когато те се накиснат, ще станат леко слузести и ще слепят останалите компоненти. За това е нужно време. Може да ускорим процеса и с гореща вода, но аз така. Само ги разбърквам и оставям за 10 минути. След малко ще видите как ще дръпнат течността, даже може да се наложи още. На този етап обичам да добавям сол и подправки, каквито решим за крекерите. Аз залагам на сух чесън, защото много ми харесва, и ще сложа хранителна мая, която има аромат на сирене. Така. Най-често се слага в рецепти, които не се готвят. Ела да видиш колко бързо дръпна. Ела. Започва да прилича и все пак ще е нужно повече време. Но не забравяйте да вкусите, когато сместа е по-течна. Така подправките се разпределят най-добре. 10 минути и ще се видим пак. Чията е набъбнала, лененото семе също. И действам с останалите. Те могат да са най-различни, обаче винаги има сусам, слънчогледови семки, тиквени семки, понякога добавям и филирани бадеми. Този път си ги спестявам. Идеята е, че всички семена, които сложих, са сурови и после по време на печене ще станат много хрупкави. Лененото семе и чията сплотяват всичко и стават чудни крекери. Това е сместа, прилича на заготовка за пълнозърнен хляб с семена и аз така и правя. Накисам семената, когато приготвям подобен хляб, обаче сместа е една идея по-суха, отколкото ми се иска. Затова съвсем малко вода, 100-200 мл и аз добавям царевични шесте, защото прави структурата някакси малко по-рехава, повече ми допада. И без него може, но с него по-добре. Фурната вече е загрята, 180 градуса. Трябва да няма бучите от нишестето. Ето по този начин. И вече ми харесва много повече. Ето това търсех. Смес, тесто, както искате го наричайте, чудни ще станат. Готово е за печене. Всичко наведнъж в тавата. И сега, те може да са без глутен и почти без въглехидрати, но са с калории и то доста. Особено слънчогледовите, тиквените, няма да има никаква мазнина. Само отгоре ще напръскам със спрей, можеше и върху хартията. Мазнината помага да станат още по-хрупкави. Сега е важно да се разпредели на възможно най-тънък и равномерен слой. Ето, доволна съм от резултата. Сега спрей зехтин отгоре. Съвсем мъничко трябва, казах ви защо. Тук е момента, в който може да поръсите и с някакви семки или сол. Аз имам сол на люспи, така че ще се възползвам. Хареса ми по повърхността на крекерите да има сол на люспи, от едрата, от скъпото, както казваме в квартал Дружба в София. Но сега съм в Карлово. В Карлово как казвате? Печем 180 градуса, поне 20 минути, но ги наблюдаваме, защото слоя е тънък и не искаме да изгорят. Границата също е тънка. Хайде! Бай-бай! За начало. 30 минути на тази фурна. Внимавайте, когато отваряте, много пара има. Ето я, една кора. Тези крекери ще бъдат начупени след малко. Целият този лист. Само че трябва малко търпение, за да се поохлади кората. И вече е време да отлепя хартията. Просто крекерите не са топли. Това е. Красиво е. Поне за мен е изключително красиво. Сега разчупваме. Много е забавно. Колко големи да са, вие си решавате. Идеални са за закуска. Може да си намежете крем сирене, да сложите домат. Или пък да поднесете към някакъв дип, хумус или друг. Тази част са малко по-дебели. Не съм си свършила явно добре работа, но са толкова хрупкави. Уникални. Направете ги. Просто са пристрастяващи. И не мога да спра. Точно както е с семките. Но в един момент ти става тежко, така че внимавайте. Направени са за споделяне.